И аз ли да влизам? Аз ще съм тук. Ела бе. Трябва да навиди той. Как? Дали сме двамата навсякъде? Добре. То станало до кръста, бе? Да. Наско, снимаш ли, батко? Тъй ли? Кажеш, готово ли? Камерата работи. Добре. Ами, да им кажем на хората с тази снива какво се случи тук начало. Да. Кажи. Първо сяхме Царевица. Теления червей изяде царевицата. След това слънчоглед. Фаворит. И ние го изядах. И него го изядах. Сега сяхме просо. Не, след слънчогледа сяхме просо. Просото не успяха да го издат. Ще го поженим. И тук аз гледам, че тук до петъка трябва да го поженим. Да. До накрая на седмицата. седмицата. Стана жълто просо, перлено. Тук беше фия до него. И има малко останал слънчоглед. И така, без тор. Не. Без обработка. Торови не използваме. При нас нещо няма. друго. Торови не са ползват. Ние тук абсолютно те го сяхме само и... Поне 200 кг трябва да изкарам. Би трябвало, ето да покаже колегата. Малко останало слънчоглед, ама. Чай сега ще покажа на колегата, че доста далеч. Тук малко ми полепнаха ръцете от слънчогледа. Ето го, просото. Много хубаво изглежда. Колко просо? Много. Почти е готов за женени. Аз тъй като гледам. Да. Готово ли, Наско? Да. Да кажем довършителни думи пак на хората. Да не забравят там да се абонират за нашото каналче. Да натиснат камбаната за нашите известия. И така е. Окадар. Край. Да преминат на Ноутил. Началника да каже. И преминавайте на Ноутил. Там е спасението. Да. Финиш.